Слушам тия сега, гледат ма, но не могат да кажат думата. Молят са, но нямам време за хората. Имам 2-3 минути докато взема стоката и пускам котвата. Вокала с бита става улица, пристъпаш при всяка лудница. Храниш се с тая ма, с тия долница. И какво очакваш за напред? Нямаше за теб, бам-бам, 2 шамара и ставаш X5. Запита е, гледам въртолет, пожелавам си самолет, а на тебе хуй в пакет. За рождения ти ден, след лостове си прави омлет. И въобще нема е беза за теб. Давам ти помия за 10, пана ти са късмет. Ма ти какво направи? Всичко пропиля за миг. Чувах от теб, че доста работи ще направиш. Ма как да направиш? След като къла ти грам не си че. Момче взима са езикове ве, писне ме. Тук там, пак, нали знаеш? Кът навидят, какво казват тия? Дай или не? Взимаш и бягаш бе момче.